Дизайнерски, изключително дизайнерска, още по-голям дизайн. Изгъзица, щях да кажа, не, може би не е точната дума. Пак съм аз и съм си същия, но темата на разговор ще е испанската компания Revestech. Продукта, който искам да ви презентирам е скрито корито и невидим сифон. Изключително дизайнерско, изключително добро техническо решение. Сега ще ви покажа как пристига комплект. Той върви в един сет, готов за монтаж. Отварям кашончето, за да видим какво има вътре. Ето го целият сет. Коритото, дистанциометрите и специалните подложки за плочките, които не позволяват те да се парзалят по коритото. Сега ще отворим и кутишката. Да видим какво са ни изпратили уважаемите испанци. Абсолютно всичко. Необходимо цялата дренажна система или сифона с всичките части за закрепване към душ коритото, хидроизолационната контурна лента са в комплект. Каква е идеята? Простичко и лесно. Ето е плочицата. Поставяме я тук. Ето така се закрепват. Тази лента ги държи плочките да не се разместват. Дистанциометрите, които са от стената, се поставят по този начин. Водата се просмуха през тези фуги. Всички посоки. Тоест те си остават в този вид. Банята не се вижда никакъв сифон, никакъв отвор.